Беновска пита. Беновска продължава да пита политиката глупако. Кой, как и защо управлява медиите? Ще отговаря Велислава Кръстева, ДПС. Беновска пита. Велислава Кръстева, ДПС, за медиите. Заповядайте, госпожо Кръстева. Здравейте, госпожо. Добре дошла. Преди да ви подхвана за медиите, да ви попитам по горещата новина за брата на вашият народен представител Димитър Аврамов. Вярно ли е това, че той е участвал в престъпна група, която се е занимавала, може би, с действия около убития данъчен инспектор и други подобни? Така зададен този въпрос, няма как да получи отговор в мое лице, независимо за кого става дума. На този въпрос има компетентни и авторизирани органи, които... Така го задавам, защото хората си го задават по този начин. Разбирате ли, аз юридически знам как да го задам. Ако ще си говорим за това как се говори от името на хората, и това е тема. Разбира се, че и това е тема. Добре. Но разговаряхме с нашия колега Аврамов. Много се радвам, че веднага хванахте нишката. Разговаряхме с колегата. Разбира се, той не носи отговорност за действия на брат си, каквито и да са те, защото по закон отговорност може да носи само за членове на своето семейство, в това число деца, преди те да навършат пълнолетие. Оттам нататък всеки носи собствената си отговорност. Да, това е ясно, но знаете как се прави политика и дали това ще се отрази на партията. Помните случая Христо Бисеров, нали го помните? Мисля, че двата случая са съвсем различни. Още повече мисля, че в случая с господин Бисеров имаше ясно и категорично действие. Той, спомняте си, замрази своето членство в Движението за права и свободи. Напусна постовете си в Народното събрание и в партията. И след като беше унивинен, неговото членство в Движението за права и свободи беше възстановено. Да, но той загуби политическата си кариера. Наистина беше нарушена неговата политическа кариера, за което, впрочем, спомогнаха и подобни спекулации, които се правят много често, с много голяма лекота в медиите, без за това да се носи съответната отговорност. Точно нарочно ви запитах за това, за да стигнем и до медиите, защото в крайна сметка правилно ме жегнахте, няма да ставам говорител на народа и не съм искала да бъда, но се пишат най-различни работи и си давате сметка, че или трябва да се отговаря на всичко, човек не може да отговори на всичко, или трябва да се сложи ред. Вашия закон, който внесохте заедно с народните представители Делян Пеевски, Йордан Цанев, Хамид Хамид и вие, ще сложи ли ред, хигиена, по-скоро бих казала, в медиите? Ще установи ли хигиена в медиите да не се пишат неверни неща, да не се манипулира аудиторията и да не се използва медията за саморазправа с някой, с който имаш различия? Вижте, хигиената, включително и професионалната, е нещо много лично. Нашия закон обаче има една амбиция и разчита на подкрепа за това да се даде светлина по отношение на собствеността и на финансирането на медиите. Нищо повече от това. И тук искам да бъда много ясна. Когато преди 5 месеца направихме този текст с моите колеги, ние с него решихме да дадем възможност за регулация, и то даже не за регулация, а за регистрация, да направим законов текст, който ще даде възможност за регистрация, касаеща собствеността на медиите въобще, а не само на печатните медии. Именно заради това се намира регистъра в закона. Нека да продължа. Всичките, кажете ги, споменете ги всичките. Сигурна съм, че всичко ще стане абсолютно ясно. Всички медии, всички, които създават медиен продукт, да декларират собствеността си с фактическите си собственици в регистър, който ще се намира в Министерство на културата. Поправката е в закона за задължителното деклариране на собствеността на печатни и други произведения. С което защото отпадат офшорките като собственици. Защото, така, госпожо Беновска, да, и за офшорките има нарочен закон, на който, впрочем, също са автори колегите Пеевски и Цонев. Да. Този закон
който е прият през 2011 година, урежда задължителното деклариране на собствеността на печатни и други произведения периодични. И само за пример ще ви дам, тъй като закон си действа и в момента, че е най-малкото неравнопоставеност издателя на списанието Вълшебна Бримка. Съществува такова списание. Вълшебна Бримка се казва списанието. Да бъде задължен да се декларира. А това е една госпожа, която е наличен собственик. Гледах го днеска регистъра и там се хванах за това име. За кой закон говорите? Закона за задължителното деклариране на собствениците на печатни и други произведения. В този закон ние правим промяна, разширяваме обхвата на закона и в негови обхват попадат със задължение за деклариране собствениците на всички медии. И Вълшебна този Бримка закон, в това число. Разбира се, но те са изпълнили условието на закона. Вълшебна Бримка е декларирала своята собственост. А пък един куп други медии, които не са били обхванати в този закон, не са, надявам се, че след като той бъде прият на второ четене, ще изпълнят това условие. Да. Законът предвижда това. Интересното нещо, което се случи, е, че 3 месеца някъде след като ние предложихме този законопроект и след като той отлежаваше в Народното събрание, защото някак не се стигна до него по някаква причина, дали предпазливост, дали някакво притрупване на Народното събрание с други законопроекти. Така или иначе, Европейската комисия препоръча на националните парламенти на държавите членки на Европейския съюз да намерят начин да уредят с закон прозрачност за собствеността и финансирането на медиите. Искам да подчертая дебело това. Това е, може би, първият случай, поне на мене ми е, доколкото ми е известно, това е първият случай, в който ние като законодателство изпреварваме Европейския парламент. Тъй като в продължение на повече от 10 години ние сме изпълнявали изисквания на европейските институции, на европейското законодателство, синхронизирали сме своето законодателство, привеждали сме своите закони в порядък. Ето един случай, в който ние предложихме законопроект, с който изпреварихме включително и европейския парламент, и това не е толкова важно. Почти за 6 месеца, може би, или повече ги изпреварихте? С около 5 месеца ги изпреварихме, но това не е толкова важно. Важното е, впрочем, и това единство на, така, на вижданията подказва и нещо друго. Че налице проблем, който трябва да бъде решен. Тъй като прозрачността в собствеността на медиите, установяването на ясната картина за собствениците на разпространителските мрежи по отношение на печатни издания, засяга в максимална степен начина, по който функционира демокрацията. Защото е много важно да се знае кой говори. Много важно е да се знае защо този кой говори и как говори. Чии интереси защитава и защо. А когато анонимни издания с неясна собственост си позволяват да клеветят, да маскарят, да пуснат фабрика за фалшиви новини, да произвеждат, ако щете, негативни кампании, черен пиар, лобистки кампании, те трябва да са длъжни да се осветят. И всички ние, участници в всички процеси, публични, взимане на решения, опозиция, управляващи, медийни играчи в медийния бизнес, журналисти, всички ние имаме интерес да бъде осигурена тази прозрачност и тази информираност, това право на информираност. Мога ли? Разбира се. Понеже споменахте местоимението кой? Знаете, че една силна медийна кампания на времето свърза това местоимение с вашият народен представител и съвносител на закона, за който говорим, Делян Пеевски. За да не прочетем утре в някои корпоративни медии, че Беновска и Велислава Кръстева седнали и си говорят в телевизията на кой Делян Пеевски за медийния закон, искам да ви попитам, дали е възможно да приемете едно предложение, аз лично като
човек създател на Радио К2, нямам нищо против нито това да се декларира собствеността, нито произходна на средствата по финансиране на медията. Но бих добавила и още нещо, което го бях предложила на Майя Манова, когато правеше изборния кодекс. Тогава тя събра медиите и каза дайте си предложение. Защо да не се добави между първо и второ четене и това да декларираме и своята политическа ориентация? Може да не е политическа принадлежност, но политически симпатии или нещо, както искате го наречете, защото тогава ще е ясно, че така и в Америка, знаете, и в Англия има такива порядки. Защо се подкрепя и няма да те изобличават, че подкрепяш, примерно, ДПС? Да? Вижте, не случайно беше предложено между първо и второ четене да бъде даден максималния срок от 3 седмици, именно за да може да се породи дискусия. Не, понеже аз не мога да бъда именно носител. За да може да се породи дискусия, да се чуят различни мнения и предложения. Ние вече работим по допълнение към предложенията, които сме направили, тъй като и в хода на пленарния дебат, и в хода на различни разговори, впрочем и секторния анализ, който ни беше предоставен от КЗК, стана ясно, че би било добре да се предвидят и освен деклариране на дарения и друг вид грантове, примерно, които се получават, би било добре да се декларират и получени кредити. Би било още по-добре да се декларират и финансирания, получени по различни, примерно, оперативни програми или държавни проекти, такива, които са от държавен бюджет. Въпросът, който ми поставят, е интересен. Има такава практика, да, права сте, има такава практика и в Съединените щати, и в Великобритания. Даже и в Русия, прощавайте. Може да се помисли за Русия, не съм информирана, може да се помисли по приемането и на защото такъв текст. Защото така ще се изсветли цялата картинка. Да, много картинка. Ми е любопитно как ще се реагира на него. Впрочем, така с... каква, да, даже не знам точно какво трябва да бъде определението, с любопитство наблюдавах реакцията именно на представителите на медийни групи, които бяха най-гласовити последните няколко години, ако не говоря за последните дни, които бяха изключително гласовити по отношение на това как трябва да се осигури прозрачност за собствеността на медиите. И как на медийния пазар в България съществува монопол и така нататък, и така нататък. И само същите секунда тези... да ви попитам, ще предложите ли между първо и второ четене да се изсветли и въпроса с грантовете до край? Така както имаше едно предложение в Закона за съдебната власт, да се приемат само грантове и средства под една или друга форма, да не влизам детайли, за съдебната система само от Европейския съюз, така както има в Закона за вероисповедание. Да не се финансират. Аз мисля, че радикални... тук вече леко попадате така в изкушението. Изкушавате се да направите това, за което по друг начин същите групи така се опитват да оказват натиски давление. Вижте, с този законопроект никой няма нито да пуска, нито да спира финансиране. Да, аз не съм казал, че ще пускаш и спира. Да, въпросът е да се изясни. И моля да бъде много ясно. Има други закони, които се занимават с законността на финансирането. Няма нашата нищо незаконно, че Америка за България финансира медиите на Прокопиев. Разбира се. Нашата цел е светлина. Нашата цел е осигуряването на повече светлина, прозрачност и информираност. Така, по този начин осветлява ли се? Кой се страхува от светлината? Аз това бих попитал. Прилепите? Това е риторичен въпрос. И аз ви отговорих образно. Кой се страхува? Прилепите? Това е моя въпрос. Делян Певски страхува ли се от светлината? Той страхува ли, че ще се осветлят неговите медии? Въпросът също е риторичен. Мислите ли, че господин Певски, страхувайки се, ще си пише закон. Заедно с нас в екип работи по този закон.
Защо? От светлината се страхува този, който смята, че законът е страшен. Отговорът е много прост. Не случайно, и за това благодаря, в зала ние получихме една много широка подкрепа от колегите, народни представители. Единствено БСП ви възразяваше много яростно. Много яростно, ако визирате болшевишкото изказване на господин Кутев. Негова воля, той получи достоен отговор още в пленарна зала. Хубавото е, че в същите тези медии сега те го възхваляват така. Той е техния герой, към което лично аз се отнасям с известна доза. БСП, знаете, че ще прави телевизия. Вероятно ще кандидатства да се регистрира като кабелен оператор. Или не знам. Това е, не знам. Това е тяхно право. Но, така възможност. Те също ще попаднат в обсега на този закон, ако създадат своя електронна медия, нали? Да, разбира се. Както ще попадне и телевизия Алфа. Разбира се. Добре. Четири седмици има сега в момента за внасяне на поправки между първо и второ четене. Нали, този срок гласувахте в залата. Три седмици. Четири. Според мен максималния колко? Нека да е вашето. Три седмици е максималния. Харесваме се четири. Нека са три. Ще организирате ли някаква обществена дискусия? Или ще оставите на самоорганизация кой каквото има да каже? Може, да запише... може да помислим за организирането на такава дискусия. Не, дали място е необходимо? Нейното място е медийната комисия, не би било лошо. Вижте, всеки дебат е полезен. Всеки дебат е полезен. Във всеки дебат може да се намери и гледна точка друга, и възможна корекция. Дето се казва, човек може и да научи нещо. И единственото лекарство срещу лозунгите всъщност са дебатите. Добре, в очакване сме тогава да ни поканите на дебат. Ако решите да го организирате. Ще говорим. Наистина има, това е добра идея. Благодаря ви за това участие. Всичко добро. Всичко хубаво ви желаем. Заповядайте. Лека ден вас. Разговаряхме с народния представител от ДПС, Велислава Кръстева, кой как и защо управлява медиите. С това, уважаеми зрители на канал 3 и слушатели на Радио К2, приключва днешното издание на Беновска пита. Днес на 8 юли 2018 година. Повторението гледайте и слушайте по канал 3 Радио К2, както винаги в неделя вечер от 22:30 до следващата неделя. Благодаря ви, че бяхме заедно. Беновска пита.